пируети направи, да. Да постигне, тя го успя. Едно лавене не се получи с критериите, които искаше, но рискът ще бъде зачетен. Анализ Драга за Румъния сега. Тя започна колебливо с стопка, но също една красива гимнастичка с красиви линии. За съжаление, тук не успя. Това беше и трудно с уред и с тяло. Много амплитудна гимнастичка, движение с тяло.